Добро утро! Днес ни предстои изкачване на Черни връх, но интересното което е, че ще го изкачваме по Бански. Така че, ако искате да видите как ще замръзна, нека тръгваме. Сега трябва да си оправя багажа. Направила съм обяд и ето тук е. Така че само се оправям и тръгваме. Ето това е аутфита и отдолу са банските. Това е аутфита и сега тръгнахме от Парадайс и ни чака горе-долу един час път, не знам. Така че ще ви апдейтнем, като сме на хижа Алеп. Така, значи, ние стигнахме, сега е 10:10, така че почваме прехода сега. И топличко е, не е много студено, така че надяваме се да не измръзнем. Така, значи малко объркахме пътя, но го намерихме и сега ще се включим към там, където са повечето хора. Именно малко ме е срал, ама нищо. Буквално съм по Бански, малко студено, ще го преживея. За контента всичко. Така, значи това е целият аутфит, както може да видите. Сега ще гледаме странните погледи на хората. Да, ще се опитам да ги снимам, честно. Хванахме правилния път. Сега реално трябва да се качиме от там. Так. Чакай. Значи наближаваме някакви хора. За сега тези жени нещо говориха, но не ги чухме много. Правихме се, че не ги чуваме. Малко да си починем, да пия вода. Качваме се вече от един час и може да видите докъде сме. Някакво супер хубаво. И сега ни чака най-дългата отсечка с едно, която е от тук някъде до Черни връх. Така, значи, ето го Черни връх. Е там. Там трябва да отидем. Накъде? Сега сме горе-долу на повече от половината път. Мога да видите София. И сега ще ви покажа как свира на трева. Знам, че е много интересно. Също сам. Качваме се нагоре. Хората ме гледат малко странно. Даже да ме изгледа много странно. Но няма значение. Правим го за контента. Малко е студено вече. Признавам си. Но... да разкажа за идеята на този влог. Преди година някъде, горе-долу, бях сънувала, точно като си купувах тези Бански, бях сънувала просто сън. Някакси просто се виждах как ходя нагоре към Черни връх точно. Явно много ми харесва този връх. И просто исках да го изкача по Бански. Не знам защо. Така го виждах. И го бях сънувала точно с този Бански. Случва се. Изкачвам го точно по този Бански. Така че, да. Колкото и време да мина от тогава, поне най-накрая го направих това. Да видим гледката. Ако искате още такива интересни видеа, трябва да се абонирате за канала, да оставите едно харесване и някакъв коментар напишете, защото коментарите наистина много помагат на алгоритъма. Така че благодаря. И сега направо ще ви снимаме като сме горе. Стигнахме. Сега ще се снимам горе на мечето и после седем да пиеме чай и да обядваме. Така че, едно горе. Така, качихме се горе. Много бая хора, между другото. Да видим дали ще се наредим на меченцето да се снимаме. Между това също имам тен на къси гащи от тениса. И тук на Банските. Сега вече слизаме. Да, какво ще кажете, че съм по Switcher, голяма работа. Много е студено просто, не искам да имам някаква пневмония. Горе като бяхме, се запознахме с едни хора, буквално ние се набутахме при тях на масата. И те почнаха да ни разпитват някакви неща, бяха някакви много готини, някакъв мъж и някаква жена. И си говорихме и ни разказваха някакви истории и някакси исках да ги запиша тези истории за влогчета, но просто ще да малко кринж, така, нали, те хората са възрастни, нямаше да разберат, не знам. И като цяло едната история беше, нали, те ми говореха, що нямам подкаст, нали. Аз не знам какво бих казал на подкаст, ако имам, но просто им казах, че нямам.
И те нали ми разказаха, че ще да бъде много готино, ако си направя подкаст и примерно качвам хората на автостоп. Или аз се качвам на автостоп. И нали правя такъв подкаст. И едната жена разказа, нали, че всъщност последното ѝ качване на човек на автостоп е било, буквално е качила някаква баба от Благоевград, на 8 км от Благоевград. Е имала някаква баба, дето е чакала и тя буквално е качила, нали. И малко по-късно, на същия ден, детето на тази жена, нали, видя, защото е било в колата и видяло, че бабата е в Господаря на ефира, същата баба, която те са качили. И се оказало, че тази баба е проститутка, в смисъл. Беше много абсурдно и като цяло беше много забавна историята. И те ни разпитваха, нали, някакви неща. И буквално ме пита да си разкажа най-интересната история от, да знам, една година назад. Ме беше много тъжно, че не се сещах веднага за нещо толкова вау. Освен, нали, пътуването в влогчетата от Будапеща, Прага и Виена, които може да гледате между другото. И да, като цяло беше много случайна среща, което не знам дали беше толкова случайно, но ще видим. Ако някой ден имам подкаст, но това се дължи този подкаст. Представяш ли се? Да. Ти знаеш ли? Ние знаеш какво му направим? Аз го мислих между другото. Какво? Това ще е много яко, примерно. Да качваме сторите, нали, дали ще има някой към... Еди къде си? Да, примерно към Варна и нещо такова. И си правим такива. Един ден, нали, на Варна. Като интервюта, точно да. Буквално. Да, и се качваме при тях и почваме да си им задаваме въпроси, нали? И ще е някакво интересно, защото ще чуеме Ма ти на какви неща ще се наслушаш, представяш ли се? Да. И отделно аз така баща ми веднъж, защото той се качва много често от София до Пловдив и беше се качил при някакъв, който продаваше фейк парфюми, фейк часовници и през цялото пътуване го бил офертирал непрекъснато да му продаде нещо. А точно на тия странни истории. Та горе беше много студено, така че аз казах, че ще изкача Черния връх. Изкачил го по бански и сега ще си слезна нормално облечена, защото наистина не искам да замръзна. Добър ден. Така. Ами сега разходката ни продължава 12 км до Камендел и от Камендел към Чудните мостове. Ако не се напишкам до там, направо не знам. А между другото може една много готина. Викам тук да се качат, там да се качат, няма. Сега стъпи в някаква локва. Там. Си малинки да ядем. Ужас. Жестоко. Ти знаеш ли кога имам рожден ден? Да, сега седнахме да си почина и да пишкам. Виж колко са ми мръсни обувките. Някакви полушарци, нали? Маля косата колко ми е зле. Аз не съм я мила от ония ден. И гледай колко е заплетена. Просто нямах физическото време да я оправям. Сега тръгваме на хижата на Златните мостове и оттам си хващаме, няма идея кой беше. Между някой го изпуснем, ще чакаме 40 минути. 6-7 май, каза ти. Да, нищо е то. Така че трябва да видим и може да се наложи да бързаме за него. И то между другото ще ни спре точно до нас. На мен ми е много удобно. Сега, понеже онзи ден имаше домашно в нас и аз така бая се изцепих, днес сме на планина да се... Кой беше? Да се докоснем до природата малко така, да върнем баланс. Сега продължаваме надолу. Реално спряхме на една хижа да ходи туалетна, защото да ми спишкаше. И сега продължаваме към Чудните мостове и трябва да си хванем другия автобус и надолу. Чакаме си малко до автобуса, но се качихме.